Да. Не може да пука. Ти казваш здравей. Да, умеешь исполнять. Да. Хубавец. Горица, акум. Елате ви питате какво си има на рамото. Елате бързо. Това не е робот, бе, това. Ще го погалиш ли? Леко, с плавни движения. Плавно, леко, без да го стряскаш, защото те се плашат. Да? Не, мога да го погалиш само, ма няма да ти го сложи. Папа! Дай, миналия път има. Искаш да говориш. То е развален нещо. Айде, ще се качиш горе. Ма не те дават, аз и миналия път питах, ама не те дават. Да. Ама и аз те харесвам, обаче не те дават. И миналия път ги питах тук и пак не те дават. Айде, чао! Айде, чао! Айде, чао! Эй! Айде, чао! Вау, какой! Напыжился такой. Нахохлился, о какой! Деловучий. Иннокентий! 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 Nice bird. Hello, how are you? Nice bird. Beautiful, beautiful, beautiful. Почешу-ка я себе шею. Да-да-да-да-да-да. Шикарный какаду.